Здравейте отново! Сега следва нещо много интересно, за което мнозина не са чували – скрапбукинг. Оказва се, че това е един художествен метод, който се е използвал още през 15 век в Англия. Впоследствие обаче той придобива голяма популярност в Америка, където от изкуство се превръща в истинска индустрия. И какво точно представлява и за какво се използва скрапбукинга, ще разберем веднага от дизайнера Катерина Божкова. Здравей, Кате! Здрасти! Много благодаря, че се отзова на нашата покана. Виждам, че си ни донесла много албуми. Започвай да разказваш какво представлява скрапбукинга. Аз би го нарекла за така по-разбираемо интерактивни албуми, в които по по-различен начин ние да си събираме спомените. Това не са албуми само за снимки, и място, където може да запишем много бележки, много неща. Мога да покажа, ако искаш направо... Нека да ни покажеш, какво един готов албум, за да се придобие представа как изглеждат снимките в него и всичко. Той е доста музикален. Виждам, че има отстрани клавиши на пиано. Всъщност, да, това е за майка ми албум. Тя е цигуларка, но свири на пиано. Идеята беше да й събера снимки от рождения ден, всъщност от юбилея. И затова реших така да е доста тематичен. Кутия. Всъщност това е латерна, която свири Happy Birthday. Уникално е. Да. Много като кутийка, всичко е абсолютно хендмейд. Всичко ти си направила. Да, албумите се почват от нула. Купуват се, взимат се големи картони, картони, всичко се реже от нулата, за да се получи това. Нали? Изключителна красота. Добре, колко време ти отнема това чудо да го изработиш? Доста в интерес на истината. Един такъв албум, може би около 10 дена мога да го правя само него. 10 дена един такъв албум. Това е доста време. По колко часа отделяш на ден? Нямаш си работно време със сигурност, но... Случвало се по доста, но да речем към 10 часа може и да отнема на ден. 10 часа, това сте 100 работни часа. Което е сериозна работа. Всъщност идеята на албумите е от всякъде да се разгръщат, да се подават снимки, да идват пожелания. Ето тук, както на майка ми съм писала. Всъщност нейните приятелки са написали. От всякъде може да се вадят. Това са джобчета, снимки. Като шкафче, като едно голямо шкафче, от които се изваждат различни чекмеджета. Много готино изглежда. Добре, ти си работил с най-различни хартии. Тук имаме... Всъщност, това е тематично. Да, тук ето така са закопчалки. Тук пък се отваря по този начин. И от всякъде излизат снимки. И всичко това си измисляш ти? Да, всичко е въпрос на въображение. Купуваш си хартии. И ти правиш самото оформление на албума. Някой помага ли ти или всичко това твориш самичка? Не, сама. Нека покажем на зрителите. Наистина е много оригинално. Аз лично не съм виждала подобно нещо. Малко хора се занимават с това всъщност. Мисля, че в България почва да придобива някаква популярност, но наистина сме доста малко хората, които правиме класическите скрапбук албуми. Да. Добре, откъде ти дойде тази идея? Видя ли някъде? Идеята дойде, може би след като родих, защото сигурна съм. Исках да запазя спомените на детето ми по по-специален начин. Не исках просто да взема снимките и да ги сложа в някое албумче. Исках да е нещо много по-специално, а и пък за всяка снимка има история. Ето, мога да покажа всъщност. Това ли това е за детенце? Не, всъщност моето е момченце, но това е друг албум. Това е за момиченце всъщност. За момиченце. За момченцата сини, разбира се. Всъщност идеята дойде от това, че се опитах да събера най-важните му моменти от първата му годинка. Първото зъбче. Да, там ще видите на едно друго място като кутия. Но въпросът е, че тези албуми, те са... Ето тук, примерно, да сложи моята първа снимка. Тук на всяка страница има капаче, на което пише месеца, първи, втори. И трябва да се слага снимка в близък план на детето, защото в първата година децата много се променят. Чисто физиономията физически, да. И е много интересно в бърз прочет след това да видите как се е променило за тази една година. Първия месец на мама, втория на баба, третия на татко. Да, наистина много красиво, с внимание към всеки един детайл. Да, има всякакви места,
където може да му напишете моята погача, името, какво означава името, къде се е родило, колко е тежало детенцето. Кате, това е изключително идейно, честно да ти кажа. Наистина, по наше време не е имало такива албуми. Майка ми не пази такива. Аз нямам такива. Помня от тия старите албуми, които са с найлона, нали, в които се поставят снимките, но нямаме такива албуми. Има място за отпечатък на кръче или ръчичка. Всичко си измислила. Тук за всеки месец може да си пиша как е растял детето в някакви важни събития. Подобен албум пък колко време ти отнема? Едва ли е чак 10 дни? Не е толкова, да, но може би около 3-4 дена отнема един такъв албум. Много е красив. Добре, разкажи с какви материали работиш. Виждам, че работиш, нали, предимно с хартии. Тук има копчета. Има и метални елементи, има много дантела, има много панделки. Основно е хартията. Също оттам идва и името. Това са дизайнерски хартии. Много красиво. На хора, които ги рисуват. Не са просто някое блокче. Това какво е тук? Това е рамка, в която може да се запазят важни неща от самата... Важни моменти от самата бременност. Всъщност това са ехографските снимки. Тест за бременност. Теста за бременност. В интерес на истината, доста жени си ги пазят. Си пазят, да. Това е един специален момент, ако е дългоочаквано дете. Да. Разбира се. Другото е гривничките от болницата. И всъщност така се залепят, за да може да се запази колко е била малка ръчичката на детенцето. Много сладко, много хубаво. И ехографските снимки, разбира се. Да, продължаваме нататък. Тук разкажи за тази кутия, защото ми е много е кутията на моето дете. Добре. Нека видим. Тази кутия, тя е дървена, естествено облечена след това с картони. Тук може да се сложи снимка, ето примерно аз съм донесла. Примерно може да се сложи някаква снимка или нещо друго. И тук има шкафчета, истински шкафчета. Да, шкафчета. Това е пъпче. Естествено аз пазя. Ето бибата. Ето бибата. Да. И всъщност аз моето албумче не съм го напълнила толкова много. Добре, Катя, ти не си ли хвърлила пъпчето? Няма ли да го хвърлиш все още не съм решила къде да бъде. Но след като ръща... Да. Всъщност тези две шкафчета в момента на мен са ми празни, но идеята е, че може да се сложат примерно чорапки или някоя залагалка друга. Или любимата му детска играчка. Нещо малко, да. Тук има едно албумче, в което... Поставяш снимки? Не, това е моите първи думички, смешни фрази и истории. И всъщност, ето аз съм показала тук, чисто така ръчно написано е, какво е искал да каже, какво всъщност се е получил. Много сладко. Сигурна съм, че всяка една майка би искала да има подобно шкафче, подобно албумче. В интерес на истината, доста от нещата се забравят. Аз лично, моето дете е на 3 години, не помня всичко, което е казвал. Особено след 20 години, аз като питам майка ми нещо за мен, тя не си спомня. Да, абсолютно. Много красиво. Е хубаво тези неща да ги запазваме, защото за в бъдеще ще са хубави. А какво имаме тук? Тук имаме едно малко мини албумче. Само секунда да го извадя. Още едно албумче. Което е просто за снимчици. Съм си го направила, за да си запълня... Много сладко. Това е пак интерактивен албум, пак по същия начин, с много джобчета. И всяко едно се отличава от другите. Предполагам, че всеки един клиент си има предпочитания за цветове, как да бъде изработено. Виждам, че всяко едно е много идейно и много различно от другото. Добре, искам да ни покажеш нещичко, което може да направим набързо. Ето, предстои 8 март утре. Да. Разбира се, надявам се мъжете да имаме по-идейни мъже, които биха направили нещо. В интерес на истината имам клиенти мъже. Да. Особено покрай 8 март, Свети Валентин и може би Коледа. Тогава се сещат за нас. Сещат се, че трябва да направят нещо специално. Не подарявайте тигани и тенджери, моля, на съпругата си утре. Нека направим нещо бързо. Какво ще ни покажеш? Аз ще покажа нещо, което може да се направи в домашни условия, без да са нужни всички материали, които аз влагам в албумите. Това е кутия за шоколад. Така. Просто по-различен начин, в който може да се поднесе нещо малко, но пък от сърце. Разкош. Тук седи шоколада и може да се сложи. Нарочно съм го отрязала по този начин, за да може всеки да го направи, да си напише пожелание, да си го пъхне в джобчето. Разкошно. И така може да си подарите на любимия човек една кутия.
С обикновен шоколад, който ще изглежда необикновенно. Да. Всъщност много е просто. Трябва ви, може би трябва и размера да кажа, трябва ви едно картонче 22,5 на 27. Добре, записвайте, драги зрители. Което се сгъва на 3 общо взето. Добре, това всеки ли може да го направи? Да, абсолютно не знам, всеки може да се го в ръцете. Ами не, ето, виждаш и... Добре, да. Всъщност той е 9,5 см, 9,5 и пак сантиметър оставаш, за да стане обемно, за да може да влезне шоколада. Не е казано да е в тези размери, но просто аз съм измерила, че повечето шоколади са в този размер. Да. Добре, направихме опаковка. Ето едно, това картонче представлява нещо като пантичка. Добре. Така да го кажем. Пантичка. Да, което това е 6 на 5 см. 6 на 5, добре. И тук се прегъва от двете страни, за да стане 1 см, т.е. по 2 см от всяка страна. Добре. Взимаме колко такива пантички? Две пантички. Две пантички. Лепило трябва да имате като подръчни материали. Ако нямате, може да използвате и двойно залепващо тиксо, всеки каквото има в къщи, няма значение. Това е тип C200 лепило, т.е. лесно за намиране. И слагаме ето тук, така на кутията, за да я слепим и да се повдигне. В смисъл, за да стане едно. Добре, това в долната част. Една пантичка. Ето и втората. Може би трябваше тук малко леко да се подреже, но това вече вкъщи с повече прецизност. Да, с повече прецизност няма да се вижда. Отново. Разкажи ми през това време как реши от правенето на коктейли да започнеш да правиш албуми? Ами в интерес на истината, когато създадеш семейство, и за мен е професията като барман, поне при жените, или аз така си мисля, не знам. Не е за дълго време. Да, не е за дълго и... Трябва да си обръщаш внимание на мъжа вкъщи. Да. А сега имаш достатъчно време да си седиш вкъщи, мъжът ти е вероятно доволен. Не, някой път казва да си беше останала барманка, може би ще да те виждам по-често, защото това нещо наистина отнема адски много от времето на един човек. За да станеш наистина добър и за да предлагаш на хората наистина едни добри продукти, защото това са неща, които трябва да останат. Те са дълготрайни продукти, не трябва да е нещо. Да. Добре. Сега, ето, взимаме едно листче. Украшение. Може да си вземете каквито пожелаете хартии. Продава се навсякъде такава хартия. Твоята с розички. Доста плътна, издържлива хартия. Различни грамажи са. Не мисля, че за тази кутия има голямо значение грамажа, но... Да. Аз ще го направя с тример, защото е по-бързо и по-лесно, но вкъщи преспокойно може с ножица да се изреже. Да, и да се премери колко е сантиметра искаме. Една линейка. Хубаво е половин сантиметра по-малко, отколкото е цялата кутия. Само секунда. Да. И тук режеме 9 на 22 см, за да може да пасне върху самата кутия. Лепите си. Добре, ти в началото, като започна да се занимаваш, всичко ли ти се получаваш от първия път или така имаше неща, които хвърляш и казваш, не е започнал на ново? Ами да, имаш доста такива неща. Да успокоим зрителите, защото все пак нямаме опит. Особено в албумите, докато направя всички изчисления, защото едно е когато го правиме без снимки, но когато се сложат снимките, вече нещата се променят и трябва издържливост на гръбнак. Натежава, да. Колко ще се надуе самия албум. Примерно това е един от първите ми албуми. Който е доста красив. Да. Такъв винтидж дизайн, много готино. Ами всъщност това пък е за моят баща, за неговите 50 години. И между другото, ако го отворя, да видите, той е като приказка. В смисъл, че идеята на такъв албум е... Има от бебешки снимки, нататък през студентските му години, казармата, разкош наистина сватбата с майка ти. Няма да показвам повече, но много красиво. Въпросът е, че това е един много специален начин много специален подарък. Не само за годишнини, просто в момента такива албуми съм донесла. Мисля, че всеки би се зарадвал на подобен подарък. Носи сантиментална стойност. Не като да отидеш да купиш един парфюм и една роза за 8 марта. Но наистина, какво правиш сега? Ти облепи от двете страни. Ето, от двете страни. Само на зрителите.
Пантичките са сложени отгоре и отдолу. Добре, сега... И сега, примерно, аз по различен начин го направих, няма никакво значение. Ето тук може да залепим хартия, просто защото хартията ще ви стигне, едно листче ще ви стигне за цялата кутия, за да си я декорирате. Така че хубаво да си използваме цялата. Да, хубаво да използвате цялата. И е много лесен и бърз начин наистина да направите нещо в домашни условия, без да са ви необходими... И нещо оригинално. Да, много материали. А съпруга ти понякога помага ли ти? Той така включва ли се? Не. Не. Самичка си правиш всичко. Нямаш ли помощници? Мислиш ли вече да си... Ами мисля съм, но това е много лично и мисля, че всеки човек вижда по различен начин детайлите особено и визията на един продукт. И всеки носи собствен стил. Нали? Моите неща, бих казала, че някои от тях са доста разпознаваеми вече. Просто съм последователна и ако може би има друг човек... Не, всъщност едва ли няма мислиш, да стане. Че някой може да... Просто всеки си има виждане за нещата. Да бъде своето виждане. Да, добре. Продължаваме с декорацията. Да, това са тип дантелки. Това са дантелки. Да. Аз в момента съм ги отрязала от хартия, но всеки, ако има вкъщи нещо дантелка или пък има... Телка от перде. Да, нещо. Що пък не? Някоя панделка също става. Общо взето има огромно поле за изява. Стига да сте креативни. Да, има... Тези къдравите детски ножички, примерно и с тях може да се отреже едно бордюрче. Бордюрче. Да, въпросът е да стане нещо по-завършено. Става много красиво. Да. Почти го завършихме. Ти за няколко минути успя да направиш нещо толкова красиво. Това е, всъщност, режеме едно картонче. Добре. Това е 9,5 на 9,5, колкото е тук кутията, и лепиме само по краищата, всъщност да стане едно джобче. Това е най-лесният вариант, който на джоб... По трите странички от страни, да, едната остава. Аз не сложих тук хартия, но няма значение. То всяко нещо е абсолютно различно. Ето тук съм приготвила една дантелка и за това бордюрче. Много нежно, много красиво. Правиш ли пък за мъже такива кутии? Защото в момента виждам две. Да, има доста... Това е за 8 марта, разбира се, но за ден на бащата. Всъщност такива кутии не съм правила до сега за мъж. Албуми съм правила. Албуми предимно е подходящо да подарим на мъж. Ами защото... Много е трудно да избираш подарък за мъж. Много, наистина. Аз точно това се замислям, че... И доста често се събират компании от приятели, които искат да зарадват, примерно, някое момче от компанията и му събират най-веселите моменти. Дали с компанията, дали от пътувания. От морето, от пътувания, от търгенския живот. Да, различно. Тук съм написала едно етикетче и съм го отрязала. Всъщност пише честит 8 март. Естествено, всеки може вкъщи да отреже едно малко картонче и да го надпише на ръка. Но тъй като аз не пиша добре... Аз пък останах впечатление, че ти си пишеш нещата, но не, това е на компютър написано. Да, на компютър, да. Просто не мога да... Но просто за хората, които няма да имат принтер, където да си принтират каквото и да било, трябва да им покажем в домашни условия. Добре. На етикетчето слагаме двойно залепващо тиксо и взимаме една панделка. Добре. Тази панделка ще ни играе ролята да завърже кутията. Взимаме кутията и я правиме да е равна. Ето, примерно, ето така. Добре. Решаваме къде искаме да си сложим етикета, няма никакво значение. Това е въпрос на виждане. И просто залепваме панделката така с него. А тя залепва и за самата кутия, и за панделката, така придържа всъщност. Добре. Всъщност, малко го изкривихме, но много красиво стана, погледнете, наистина е. Ето и тук си връзваме. И си имаме кутия за шоколад. Да. Кате, много ти благодаря за това участие. Беше много любопитно. Надявам се да ни дойдеш пак на гости. Нека покажа какво се получи. Ето, направи си само вкъщи. За по-малко от 10 минути направихме една красива кутия за шоколад по случай утрешния ден. А сега, уважаеми зрители, следва кратко прекъсване и малко по-късно ще ви срещна с любимата на всички кака Лара. Останете с нас!